Добро утро с новините в 9. В този час започва националното външно оценяване по математика за 7 клас. Учениците ще пишат върху вариант 1 от 2 възможни. Вариантът беше изтеглен малко преди 8 часа в Образователното министерство. Изпитът по математика за 10 клас започна в 8 часа. За тях не се тегли вариант. Прави се всичко възможно да бъде намерена черната кутия на падналия самолет, заяви днес в денят започва началникът на отбраната, адмирал Евтим Евтимов. Ако майор Валентин Терзиев беше успял да катапултира, той щеше да бъде спасен, каза още адмиралът. Полетът е бил контролиран и не може да се говори за сваляне на самолета, добави той и предупреди да не се провеждат никакви самоволни подводни дейности, тъй като в самолета е имало още една ракета. Разпръснати са на около, по последния данни, на площ около 20 на 20 метра, стотици останки. С специалисти подхождаме към следващия етап на операцията, за да уточним възможното местоположение на черната кутия. Дал съм разпореждане района да се забрани за плаване, подводни дейности и всякакви други опити да се стигне до останките на самолета. Нарушители ще попадат под санкциите на закона. Нека да не оскверняваме още веднъж паметта на майор Валентин Терзиев. Оставете да свършим работата до последно. Жители на село Обручище отново блокираха пътя Гълъбово-Мъдрец. Те настояват за основна реконструкция на пътя, защото след като е построен през 1976 са правени само частични ремонти. На място е Деси Петкова, която ще ни каже докъде са готови да стигнат протестиращите. Добро утро, Деси! Добро утро и в този час продължава протеста на жителите на Обручище. Те настояват пътната настилка от Гълъбово за Мъдрец да бъде ремонтирана незабавно, тъй като е осеяна с дупки и тук почти няма път. Вече има някаква принципна договореност след среща на стащния комитет с директорът на областното пътно управление, но да чуем повече сега от председателят на стащния комитет. 8 милиона и половина, между другото, струва цялата отсечка да бъде ремонтирана на цяло. И мисля, че такива пари ще намерят. Хората са за много по-радикални действия и аз едва успявам да удържам гнева им. Защото виждате какво става. Постоянно катастрофи, постоянно напрежение тук в селото. Искам да кажа, че това село е едно от най-големите села в не само в Старозагорска област, ами и навсякъде. В понеделник тук започва частичен ремонт на пътното платно, който трябва да завърши до края на месец юли тази година. Благодаря, Деси Петкова от протеста в Обручище. 110 нови случая на коронавирус отчита единият информационен портал. Направените тестове са 13668, което означава, че процентът на положителните проби е 0,8. Броят на жертвите на COVID-19 по света надмина 4 милиона души, показва статистиката на Reuters. И ако в държави като САЩ и Великобритания смъртните случаи намаляват, то в редица други страни те се увеличават. Една от причините за нарастване броя на заболелите е вариантът Делта на вируса. Той се разпространява по-бързо и е по-заразен. Вакцинацията остава единственият възможен изход от ситуацията, смятат експерти. От Европейската агенция по лекарствата призоваха държавите да използват всички разрешени препарати. Днес Белгия, Нидерландия и Норвегия ще решават дали да облекчат част от COVID-мерките. За първи път от началото на пандемията Dior организира модно ревю с гости на живо. Модната къща избра да покаже круизната си колекция в Гърция на стадиона, на който през 1896 година са проведени първите в съвременната история олимпийски игри. На представането присъстваха 400 души, а Dior не изнавериха на стила си и показаха класа. Лавандулово, синьо, класическо черно и бяло, акценти в златисто, мини и макси дължини превзеха подиума. И за да сте в крак с модата и тенденциите, налагани от Dior, трябва да изберете големи чанти и удобни обувки.
Известният акробат Ник Валента за пореден път показа умения и спрядаха на стотици зрители. Валента беше част от откриването на здравен хъб в колеж Бъфало, Нью-Йорк. Той извървя около 100 метра на височина близо 20 метра. Той благодари на ръководството на учебното заведение и пожела успех на начинанието. Ник Валента е седмо поколение акробат и цирков артист, държи редица рекорди на Гинес. Успешно е минавал по въже над Ниагарския водопад и над Таймс Скуер. Още актуална информация може да намерите в сайта bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Хубав и успешен ден!